Светът, в който живеем. Винаги досега обществата са се направлявали от центрове, където е било съсредоточено знанието и възможности за контрол. В миналото това са били жреци или духовници, защото знанията не са били достъпни за широките маси. По-късно от царе или властелини, които в симбиоза с духовната и властта на силата са налагали управлението си над определени поданици. С разрастването на обществата се налага необходимостта от подредба и регулация на всичко, което е жизнено необходимо. Знанията стават част от живота ни и необясними до вчера неща стават достъпни за всеки. Днес образованието е задължително навсякъде и без такова е почти немислимо да се домогнеш до средства за оцеляване. И точно за това се образова избирателно. Всяка държава съзнателно подготвя програми и ограмотяването е стратегическа доктрина. Нациите се стремят да подготвят кадри, които да се включат в установения държавен модел. Въпреки разнообразието от образователни методи, трите основни фундамента, на които се крепи възможността за управление на масите, са духовност, власт и ресурси. Някога хората са живеели заобиколени от природата и духа е бил вклинен в ежедневието. Множество божества и ритуали, следвани от всички. След това идват вековете на власт, където е имало роби, войни, потисничество и тоталитаризъм. Докато заживяваме в епохата на материализма, донесъл на хората огромно облегчение в трудовия живот, но ограбил духовността и вкарал в законови норми силата на властта. Това превръщане на властта в закон в днешния свят са нарекли демокрация. Според Википедия, демокрацията от гръцки е народовластие. Е форма на управление, при която държавната власт проистича от народа чрез консенсус. Консенсусна демокрация. Чрез провеждане на референдуми. Пряка демокрация. Или избрани представители. Представителна демокрация. Представителната демокрация е метод, в който чрез избор на личности се определят парламентьори, които представляват хората и техните интереси пред всички други. Парламентът е идеята за кръглата маса или диалог, чрез който би следвало да се намират решения за настоящето и да се чертаят планове за бъдещето. Смисълът на Народното събрание е да има хора с сходно равнище на мъдрост, които консенсусно да подхождат към решаването на всеки проблем. Такава ли е всъщност ситуацията в днешния парламент? Управлява ли се всичко от и чрез волята на народа? На практика никога държавата не се е управлявала от самия народ. Социалните отношения и законовия ред, който познаваме, са сравнително млада форма, която се е наложила в днешния й вид след Втората световна война, на фона на действителност, създадена от така наречения западен свят. Богатството на тази цивилизация е спомогнало да се създадат формите и условията на живот, които смятаме за непреходни и универсални. Но само преди 100 години течаща вода и електричество е било немислим лукс. Институции като съд, полиция и други са били част от царския двор. Но най-важното условие за запазване на обществения строй по-нататък са ресурсите. И поради тяхното изчерпване или преминаването им в ръцете на много малка група хора, се налага смяна на модела, който сме изградили, и замяната му с друг. Ще се наложи да допишем или поправим основния документ, определящ правата и задълженията на всеки народ, неговата конституция. Днес всички знаят понятието конституционна монархия. А кой е чувал за конституционна синархия? Етимологично, синархия означава синтез на архетипни коренни форми. Синархия означава и съуправление.
Същността на закона на синархията е, че светът в своето многообразие е хармоничен организъм, където отделните форми са подредени според природни дадености, които непрекъснато са във връзка и си взаимодействат. Синархията е съвластие, синтез на пророческа, жреческа, царска и битова функция на земното общество. Но изграденото и наложено в днешния свят е демократичното управление. Убеждават ни, че това е най-правилният и най-човеколюбивия начин на обществени отношения, където на първо място се съблюдават интересите на човека. Но защо все повече хора обръщат гръб на този обществен ред и не желаят да бъдат част от духовния и методологичен аспект на тази подредба? Може би качественото изменение на света, в който живеем, и начинът, по който си взаимодействаме с него, ни дават основание да сме уверени в постъпките си. Може би подсъзнателно усещаме, че не всичко е така, както се опитват да ни го представят приватизираните медии. Някак си сме разбрали, че представителите ни в парламента не са там, за да защитават нас, а нещо друго. Че партиите с техните интереси и наложени отгоре директиви не слагат на първо място интересите на избирателите си. Управлението на обществото си е останало същото като някога. Знания и сила, който притежава тези две неща, е в състояние да диктува дневния ред. Очевидно се крие най-главното, че народите се управляват от едно международно задкулисие и това именно е аджендата на днешните тайни общества, които изпълняват решенията на това задкулисие. Тъй като сме достигнали точката на натрупване на количество, законът гласи, че ще се премине в качествено нова форма. Пред очите ни се родиха гиганти, които държат в ръцете си огромен процент от активите на планетата. Ще изброя само няколко. Microsoft, Google, Amazon, Monsanto, Bayer и т.н. Изчерпването на ресурсите или преминаването им в ръцете на малка група хора, редът или строя, наречени капитализъм и демократичното общество, ще се трансформират в качествено нова форма. Такава е вече измислена, проектирана и вкарана в действие и се нарича нов световен ред. Всички знаем кой стои зад този проект. Проблемът е, че те са решили да редуцират земното население до златния милиард и тези, които останат, ще бъдат така модифицирани, че да не създават проблеми. Няма да притежават нищо и ще бъдат щастливи. Всички, които осъзнаваме последиците от този план, който включва геноцид, трансформиране на генетичният код на човека и цифровизирането на всичко, чертае една страшна картина на невиждане по размери диктатура. Ако не се обединим и потърсим начини за излизане от тази ситуация, като предложим нов модел на човешката цивилизация, която да следва естествени и близки до природата образци, те насилствено ще ни модифицират, за да наложат тяхната визия. Това, което правим тук с сайта Обединение, е опит да създадем наше българско общество от мислещи и нежелаещи да изгубят свободата си хора. Да фокусираме енергията си, за да сме силни. Единен организъм, който ще продължи живота.